Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се на Розовите градини край Сушица. Започва празника на царицата на розата. Започва празника на Карлово. Най-тачения, най-красивия и най-хубавия празник в Розовата долина. Честит празник! Житото златисто в хамбара и складенеца свил снега в брашляна, със стадото плъднило сред балкана, с кавал подхванал песен сред поляна и с чановете, с празнична камбана. Розовата долина, красива и неустаряваща, колко сила и фантазия природата магиосница е похарчила, за да окичи пролетната й премяна. Царицата на розата Карлово 2016. Година аз, царицата на розата Карлово 2015, властвах на туханните си владения в тази долина на розите. Прилитах на туханните си владения на крилете на зимния планински вятър. Галих нежните цветове с първите слънчеви лъчи на лятото. Докосвах всеки цвят с грижовните ръце на хората, които всяка година възраждат моите владения, за да не умират традициите и на тази земя отново да се възцарят радостта и красотата. Сега предавам своята власт в твоите ръце. Грижи се за хората и плодородието на тази земя. Властвай по законите на добротата и справедливостта. Благослови хората от долината на розите. Бегай оттам, бе! Бегай оттам, бе, смешник! Добре дошли в розовите долини на моето царство! Добре дошли тук, където трудолюбието и радостта от труда са виновни, за да бъде отгледана царицата на цветята, розата, благоуханното цвете на любовта. А нима любовта не е най-святото, което имаме ние хората? Чувството, което ни помага да простим и да обичаме. Добре дошли! Откъснете си цвече за спомен и не забравяйте България. И ако искате да се върнете отново тук,
сред цъфналите рози. Пуснете дребна монета в менчетата с мълчана вода. Вода, сбирана пред изгрев слънце, спадналата по розите роса. Когато всички влюбени шептят най-незабравими слова. Аз, царицата на розите, ви благославям и ви повелявам. Живейте в мир, с прекрасни помисли, в преклонение пред красотата. Пожелавам ви здраве и големи успехи. Уважаеми съграждани и гости на Долината на розите, дами и господа, приветствам ви с музиката и танците на моята земя и моето царство.